Здравейте, инвеститори! Казвам се Борис Петров, финансов анализатор, собственик и създател на Инвестограф. Това е поредното видео с Крум Атанасов, с който ще си говорим за златото и за ценните метали. Здрасти, Круме! Благодаря отново за участието и за поредицата, която правим и информираме така българската общността в България за ценните метали. Добре, точно аз съм леко усмихнат и хората може би виждат, че съм леко усмихнат, защото много интересни теми водихме с теб преди да стартираме вече излъчването. Преди да задам въпроса, искаш ли да кажем, че цялата аудитория, която цитира код Крум 1, и като така реши да си купи от теб ценни метали, злато, сребро, платина и така нататък, ще получи отстъпка. Да, това сме го гарантирали. Даже днес имахме човек, който дойде при нас с код от твоя подкаст, така че има хората го гледат и има резултат от това нещо, разбират. Не всички са съгласни с мен за среброто, повечето са съгласни с теб, тук пък няма проблем, който иска винаги може да си купи и сребро. Разбира се, прогнозите не винаги се оправдават и това, че някой прогнозира нещо, не гарантира, че ще се случи. И аз затова не обвинявам никого за сбъркани прогнози. Всеки бърка. Освен това, трябва да видим и по-дългосрочния хоризонт как ще се развият нещата. Не трябва да се прибързва с така очакванията и прогнозите. Но започнахме с теб предварителния разговор, една ключова тема за българския пазар за златото и за поведението на българския купувач на злато в момента. Ти ми спомена някои много интересни факти, които ми се ще да споделиш и пред аудиторията и Ами, затова да започнем от там. да, истината е, че българския пазар се разширява и то така се разширява доста мащабно. Причината за това разширение в момента е не друго, а еврото. С идването на еврото, много хора, сега на фона на всички, които искат да си обменят левовете в евро, покупките на злато са нищо и на сребро. Но като цяло за пазара се разширява. Има много хора, които нямат никаква представа от благородни метали. Личи си, че просто те искат да обменят а, левовете в злато, в сребро, а не в евро. Така че това, на което отдавам нали, до голяма степен разширението на българския пазар в последните месеци е не друго, а влизането на еврото. Действително, ние имаме така едно, бих казал, доста силно лято. Обикновено лятото е сезон, в който хората почиват юни, юли, август. Очакваш да няма много хора, които да купуват благородни метали. В крайна сметка, всеки иска да си вземе малко отпуска и почивка. Това, което виждаме е, че нали, освен стандартните паники, които са заради геополитически събития, войни и проче, има и така едно константно засилено търсене от хора, които обменят левове в евро. Знаеш ли, това ми се струва една много добра идея и тук, според мен, това е ясно доказателство, че българина подобрява драстично финансовата си култура. Мислиш ли това нещо? Ами, опитваме се да го правим по много начини, много канали. Твоя подкаст е един от тях. Хубаво е да става. Добре е, че има интерес от хора, които нямат никаква представа от финанси, хора, които никога не са инвестирали нищо в нищо. Знаеш, че да стартираш, особено хората на възраст, нали, които са примерно над 45 години, 50 и прочее, там е много трудно те първа да стартираш да инвестираш. И дори и златото да е така някак си по-лесно, отколкото акции, отколкото облигации, отколкото ETF-и. За един човек на възраст, все пак това е инвестиция, нещо, което те не са правили. Нали, българина, знаеш, той може да купува само имоти. Да. Всичко останало е нещо много трудно понятно за него, много трудно да прескочи прага на това да инвестира. Но засилва се този интерес и едно от хубавите неща на идването на еврото е това, нали, че хората се замислят за някакви други алтернативни инвестиции, в които да държат парите си, а не в фиатни валути. И аз не поставям еврото на по-лошо стъпало от лева, за мен все фиатни валути. И смятам, че еврото е нещо
което е логично за България в определен момент да се случи. А, нали, но моят поглед е от различни позиции. От гледна точка на човек, който търгува с злато и знае как функционира златото, еврото е просто една фиатна валута. От гледна точка на това дали трябва да останем да продължаваме да оставаме в борт или да минем към евро, то смятам, че трябва да се мине рано или късно към евро. Нали? Не можем да продължаваме вечно да седим в борт, който в крайна сметка беше измислен, за да може да стабилизира България и тя да продължи икономическия си път по някакъв друг начин. Така че този стабилизатор временен няма как да продължи завинаги. Еврото е по-добрия вариант. Другия вариант е свободно плаващ лев, което знаем, че в България финансите не са ни силата. Така че надали ще имам много добри резултати, ако българския лев е свободна валута. Аз съм А, напълно несъгласен с теб, но това не е подкаст, който да си говорим за Да, или против еврото. темата е друга, да, темата е Да, друга, просто изказвам мнение, да. да, но искаш ли да видим, че всъщност българина, това, което казваш ти, че прави, всъщност явно го прави добре. Защото златото от началото на годината е навъртяло спрямо долара близо 25%, което спрямо еврото е по-малко, тъй като еврото поскъпна малко спрямо долара, но все Да, пак по-скоро долара падна, отколкото да... да, по-скоро долара пада, напълно прав си, но все пак българина е направил една сравнително добра инвестиция. Виждаме, че среброто се представя добре, златото се представя добре, дори от началото на годината дори по-добре, отколкото биткоин, NASDAQ, S&P 500 и в дъното на класирането, което виждаме, остават суровините и облигациите. Но коментирай ти, ако искаш това представяне, силно представяне на златото и на въобще на ценните метали от началото на годината. Пък, ако става въпрос, дори можем да кажем и от началото на бичия пазар от октомври 2022 година, като цяло виждаме, че златото, което традиционно не трябва да се представя толкова силно, колкото рисковите активи, дори бие S&P 500 в период, в който S&P е натрупал доста сериозна преднина при това. Значи, комбинирани са причините за ръста на златото. В този период, който ти посочваш 22-а, ние с теб преди подкаста говорихме, нали, какви са причините да смяташ, че бичия пазар започва от 22-а. За мен реално погледнато бичия пазар започва от 2019 някъде. Аз там го отчитам, защото тогава фактически още преди COVID, когато се обърна кривата на доходността на детската, американските детската 10 годишни. Имаше там едни ситуации с един дрон в Иран пак, при първия мандат на Тръмп. Имаше малко лоши макроданни. Тогава за първ път златото дигна 2019, направи първия си ръст, който беше така значително по-висок от средната 12 годишна стойност на златото. Така че нали, имаме различни интерпретации за това кога започва бичия пазар. За мен е Аз не твърда, че това за тогава започва бичия пазар. Според мен пък започва 2016, но аз твърда, че това е последния етап от бичия пазар, в който имаме корекция на всичките активи до дена, които са приблизително заедно. И за това Да, ти ми го обясни. Добре е да го обясниш и на аудиторията. Нали, каква е твоята позиция за това, че даната на всички активи съвпадат 2022. Има логика да го гледаме от там насетне, но според мен на последните ръстове, нали, които обсъждаме от началото на годината, те са комбинация от фактори. На първо място имаме очакването, че лихвите ще върнат инфлацията. Това е някаква част от цялата картина. Не лихвите, а митата, които ще наложи Тръмп на света, защото той практически в последната малко повече от половин година плаши света с високи мита. Високите мита, знам, че тук отново ти не си съгласен, но за мен високите мита няма как да не доведат а, до внесена инфлация. Нали, тя е буквално внесена инфлация. Там, където, разбира се, консуматора на тези стоки и блага може да издържи. Там, където не може да издържи, както смяташ ти, част от тези мита могат да бъдат пренесени към износителя, но реално погледнато Америка е една страна, която не произвежда почти нищо, внася почти всичко.
И тя няма как де-факто а, да не продължи да внася. С тези мита цените безспорно трябва да скочат. Поне на голяма част от продуктите. В момента, който и да питаш, който отиде в Щатите, всеки би ти казал много по-скъпо от Европа. Говорим за големите градове. Така че инфлацията в Щатите си е факт. Тя е далеч от желаната 2% инфлация. В момента сме на 2,8 PCE някъде, което си е така доста константна величина. Друга причина, освен високите мита за поскъпване на златото, безспорно са и очакванията за бутане на лихвите. Ние всички знаем как Тръмп натиска Пауъл непрестанно за бутане на лихвите. Така че очакванията на пазарите в общи линии са, че рано или късно Тръмп ще успее да натисне Пауъл достатъчно силно, което знаем какво означава. При ниски лихви имаме бум в икономиката, но имаме и покачваща се инфлация. Колкото и Пауъл да удържа до момента на натиска, вероятността Тръмп да наделее е доста голяма и мандата на Пауъл свършва 2026 година и то далеч не е в края на 2026 година, така че През май. част от причините за ръста на златото, геополитическите турбуленции, това, което прави Израел, че бомбардира почти всичко в Близкия изток и почти непрекъснато, както и нали, видяхме и потенциалния конфликт с Иран. Войната в Украина си оказва стабилно влияние все още върху поддържането на високата цена на златото. Имаме и централните банки, които макар и в последното тримесечие да имат занижени покупки на злато, обявиха, че в следващите тримесечия ще купуват колосални количества злато. Така че факторите като цяло, в комбинация и с долара, който падаше в първата част на годината, в първото полугодие, имаме съвсем нали, чиста и ясна комбинация от фактори, които говорят за растящо злато. Това е. Аз макар да не съм съгласен с Да. теб за митата, за останалите фактори съм напълно съгласен и виждаме, че златото не просто поскъпва спрямо фиатните валути, златото започва да доминира останалите активи, което е съвсем друго нещо. Едно е златото да бие еврото, друго е златото да бие облигациите, да почне да бие акциите и така нататък, и така нататък. Както виждаме, ние имаме подобни тенденции в момента. Това е отново ключово значение. Освен това, златото се търгува на най-високи стоености в историята вече и на коригирани спрямо индекса на потребителски цени в САЩ цени, което е също много важно нещо, което трябва да се отбележи. И тъй като тук някой ще ни каже, ами, то може би вече е скъпо. Изпуснал съм възможността. И тук може би трябва с теб да коментираме ето тази графика, която ни показва продължението на някои от последните бичи пазари. И ако искаш да почни ти, аз ще добавя нещо, ако ти си пропуснал. Или се разминаваме по мнение. Аз смятам, че сме далеч от върха на златото все още. Графиката е това са първата половина е 5 години реално погледнато, нали Да. така? Първата петилетка от всяко едно десетилетие. 70-те или 2000-те години и 2020-те. И второто е втората петилетка от всяко едно десетилетие. Графиката до момента, това, което виждам, показва ясно тенденцията, но нека не забравяме, че този път, за разлика от предишните случаи, имаме невероятно разширени бюджетни дефицити, които могат да най-вероятно ще продължат да се разширяват, защото живеем в такива времена, в които не може да се говори за повишаване на данъци по никакъв начин. Няма как нито един политик, ние видяхме изборите в САЩ, нито Тръмп, нито Харис си позволиха да говорят за увеличаване на данъци, което от Тръмп, разбира се, беше очаквано. Той иска дори да сваля данъци за корпа, но дори Харис не се опита да говори по този начин. Така че самата времева рамка, самия свят, в който живеем, не позволява на нито един политик да говори за вдигане на данъци. А каквито и мита да бъдат наложени, били те дори и успешни,
не могат да напълнят хазната и не могат да запълнят тези бюджетни дефицити, които имаме. С две думи, ние ще продължим да виждаме разтварящи се бюджетни дефицити, което съвсем спокойно може да доведе до, така мога да кажа, сериозни колапси в системата, защото това инжектиране непрекъснато на пари при всеки един проблем няма как да продължава вечно. В един определен момент или дълга вече губи стойността си, или някой решава, че трябва да наложи данъци, за да може да запълни бюджетните дефицити. Така че съвсем спокойно мога да кажа, че ние сме далеч от върха на златото. Дали има в момента последните няколко месеца влизане в някакъв рейндж, последните 3 месеца съвсем спокойно, да, можем да кажем, ето май, юни, юли, общо взето виждаме рейндж. А, Ти, доколкото виждам на тая техническа графика, тук би казал, че има и тенденция за корекция. Да, имаме пробив под този модел на триъгълник, въпреки че триъгълника не е силен модел, според мен трябва да чакаме пробив под някой от последните дана. Може би пред дъното от края на месец юни. И тогава, според мен, ще имаме потвърждение, че златото се насочва към корекция. До тогава, според мен, може да говорим само за диапазон. Да. И аз така го виждам. Аз в момента го виждам като в ситуация на диапазон, но това, което видяхме в при последния спад на златото, съвсем наскоро, когато избухна конфликта в Иран, първичното движение на златото съвсем логично беше нагоре. В последствие се разбра, че САЩ няма да влизат в Иран, няма да има дългосрочна война. Респективно златото коригира, направи едни бързи, колко бяха, може би 7-8% надолу. Да. И видяхме как много бързо след това се възстанови, така че общо взето всички тези дупки, поради каквито и да било причини, възстановяват позиции. В момента днес гледах последно някъде на около 2890 евро беше последната цена на златото, което беше точно нивата 2900 преди да избухне конфликта в Иран. Така че по средносрочна тенденция не виждам за спад при златото. Това, което забелязвам в момента, единствено е влизане в един рейндж, но нека да видим какво ще стане от тук нататък, особено как ще приключат нали, всички тези митнически войни на Тръмп, които води, да видим до какви резултати ще доведат. Сега Европа поизгуби, но договорът все още не е напълно ясен с митата. Не знаем точно каква е сделката. Има много компоненти, които липсват по нея и ще се появят по-късно по сделката с митата, но като цяло общата перцепция е, че Европа няма много печалба от сделката, която направи с Тръмп. От друга страна пък Китай общо взето е победител при сделката с Тръмп за митата, така че нека да видим какъв ще бъде финалния Защо резултат. мислиш, че Китай е победител при сделката с Тръмп? Ами, трябва ли Китай да купува отново американски държавни ценни книжа? Според М, сделката с Тръмп. Не е задължително. Тръмп според мен е подготвил, Тръмп и Безен са подготвили альтернативата. Това е реформа на така наречения SLR Leverage Ratio и стейблкоините. Така че те според мен са подготвили възможност за вътрешно търсене, за увеличаване на вътрешното търсене на облигациите. И според мен Китай не е задължително да купува огромни количества американски облигации към момента. Аз съм малко скептичен за стейблкоините. Даже бих казал доста скептичен относно стейблкоините. Стейблкоините на фона на всичко, което се случва на облигационния пазар, са много малък пазар на ДЦК. Да, този пазар се увеличава, да, Тетър държат около там 20-та позиция, ако бяха държава, може би са минали Германия вече Минаха, по... мисля, че 17-то или 18-то място и третия най-голям купувач за 2024.
Точно така. И в същия момент излезна, че държат какво? Злато за 8 милиарда в Да. резервите си. Така че не е много ясно дали Тетър също няма в един определен момент да изберат да тръгнат към златото като стабилизатор на този стейблкоин, а не към американските държавни Извинявай, ценни. че те прекъсвам, но е невъзможно. Най-големият акционер в Тетър е Хауърд Лутник, който е министър на търговията в САЩ. Така че е невъзможно да стане. Окей. Има предвид, че правителството на Тръмп няма да е вечно. Така е, да. Да, вероятността следващото правителство да не е толкова криптофрендли, колкото е това правителство, нали, заради целия лобизъм на криптоиндустрията, която подкрепи Тръмп и всички сенатори, подкрепящи криптото. Не е ясно от тази посока дали може да бъде задържана постоянно. Добре. Искаш ли сега да отидем към фундаментите на златото, да влезем по-дълбоко, тъй като за сега си говорим тенденции, ценови неща, но фундаментите са най-важното нещо, което в дългосрочен план, не говорим за месечни или тримесечни промени, а за годишни, фундаментите движат са това, което движи цената. Виждаме, че реално погледнато през първото тримесечие, това е графика на търсенето по сектори в тонове. Като човек от реалния бизнес с злато, на теб какво ти прави впечатление, тъй като всеки друг като мен или друг може да разчете тази графика по определен начин, но ти си човек, който е част от тази графика. И за това трябва да Да, знаеш. ние сме в ментовия цвят, Total Bar Coin, ние сме там в тази част на нещата. Това, което се вижда на световно ниво, графиката засяга цял свят. Така че това, което се вижда на световно ниво е, че общо взето стабилните, като нали, има така едни стабилни фундаментални индустрии, които ползват златото. Бижутерската индустрия, както виждаме, тя е доста стабилна в това, което прави. Технологиите си консумират злато в един много ясно предвидим обем. Дори и ритейл бизнеса, който сме ние, Total Bar Coin, той също е така доста нали, константен на световно ниво, въпреки че виждаме големи аномалии в различни пазари. В определени пазари скачат много, други падат, но като цяло на световно ниво едно и също е това, което забелязваме. Големите разлики, които се виждат, са в ETF-те. Част от това добро представяне на ETF-те е факта, че ние се намираме на върха на биткоин и доста ETF пари от биткоин и от крипто се отливат към така, доста логичното злато. Така че в случая това, което виждаме при ETF-те, това увеличаване в последното тримесечие до голяма степен е крипто. Централните банки също са така един сериозен купувач в последните няколко квартера, които можем да видим 2025 и 2024 година. А, Това е прочита на тази графика. Но ако видим в крайна сметка тотал деманда, нали, то е много сходен в последните години. Единственото изключение, което можем да видим е това в началото на графиката, там където е дългия стълб. Да, този. Но иначе Total Demand вътре може да се променят а, употребите на златото и за какво се купува злато, но виждаме, че графиките са почти сходни, така че имаме един много, много силен демант, който не спира. Аз съм съгласен с теб за единство, според мен, това ключовото, което прави впечатление е, че ETF-ите от спад се превръщат в сериозен купувач. Не знам дали е от криптото или от къде идва това търсене, но това трябва да се отбележи сериозно, тъй като това вече е вече една форма на спекулативен инструмент, което трябва да се има предвид. И нещо важно е, че търсенето въобще от бижутерия може да е леко намаляло в тонове, както е графиката, но в пари е увеличено. Тоест, Да, то е нормално, когато една стока стане прекалено скъпа,
някой да се опитва да намалява търсенето и, нали? Но реално погледнато в пари отново имаме ръст. Тоест имаме спад около 2%, но ръста в пари мисля, че е около 3 или около 5%. То го има това нещо, но когато поскъпва, то и модерно. Има и предвид, че нали, когато поскъпва, то и мода, и при бижутата това има много голямо значение. И когато се знае, има хора, които ще си купят злато под формата на бижута, само защото се говори, че златото расте. Те са много далеч от тези хора от света на инвестициите. Но де-факто, когато е модерен на даден метал. Аз много често обичам да дам този пример с платината, как платината преди 2008, нали, се говореше, че е много модерна и всички бижутери правиха бижут от платина и тя растеше непрекъснато и уж беше новото злато и дойде кризата и златото падна, платината падна, после златото скочи, платината си остана ефтина. И никога не достигна отново златото. И така се разбра, нали, че това е реално погледнато е било бижутерско търсене, целият този обем. Тогава нямаше толкова ясни статистики на обемите в тези години там преди 2008, които да са достъпни за всеки. Стана ясно, че това е бижутерско търсене и всъщност не е свързано с цената не е свързана с предпазване от някакви рискове. Така че при бижутата модата има голямо значение и с покачването на цената става все по-модерно да се носи бижут. Даже мисля, че златните бижута се върнаха на мода. Всъщност те не бяха на мода в последните години, там между 13-та и 19-та, 20-та година. По-скоро отново се появиха на мода златните бижута по света. Ти си абсолютно прав. Това е много качествено уточнение, че обикновено хората обичат да купуват скъпо. Да, Нали? да. Ние в инвестициите говорим да купуваме ефтино и да продаваме скъпо, а всъщност, за съжаление, стадният инстинкт на хората ги кара да купуват скъпо. Точно обратното, да. При бижутите там няма инвестиция, там има сентимент. Като говорим за търсене, тук са ни извадили от World Gold Council. Трябва да кажем, че сега, че закъсняхме малко с теб този подкаст, даде една добра възможност да излезе този доклад. Той излезе буквално вчера. Ние записваме на 31 юли, той излезе буквално вчера. Това е супер прясна информация. Така, тук виждаме, че буквално по почти всеки параграф, особено ключово е при централните банки, които са третия стълб, не знам защо не излизат на графиката, ето това, виждаш, че на някои места се очаква понижение в търсенето. На други места обаче се очаква повишение в търсенето. Примерно при инвестициите. Виждаме, че сега настоящата оценка за 2025 година е по-висока от предишната оценка за предишното 3 месече. И освен това, интересното е, че въпреки, че цената се покачва, виж, какво се очаква с саплая? Очаква се да спадне. Тоест, добива не нараства дори при настоящите цени. Това е нещо много важно, което ще разгледаме и след малко с теб. Това е много ключово значение. Защото знаеш, че обикновено при суровините високите цени водят до висок добив, което бута цената надолу. А ние при златото не наблюдаваме това нещо към момента. Ами, аз трудно мога да коментирам, защото, честно да кажа, аз не знам по какъв начин събират данни World Gold Council за тези си очаквания на повишено търсене и в случая повишен supply. Не мога аз не мога да я коментирам тази графика. Интересна е сама по себе си, но не мога да я коментирам, защото не знам на база на какво са им очакванията. Реално погледнато, ние знаем, че централните банки буквално преди няколко седмици обявиха, че ще направят рекордни покупки до края на годината. Може би буквално а, това нали, проучване на World Gold Council е базирано на данните, които са подали централните банки към тях за Да. увеличено търсене. А, Очакваемо е, но не знам как да коментирам липсата на увеличен supply. Може би причината е, че supply не може да се увеличи overnight заради търсенето. Защо не може? Защото
тук не е като да има някакво злато и ние като ни трябва повече, просто да можем да си изкопаем повече. Да. Трудно се разработват мини, нови, трудно се увеличават обеми при вече съществуващи мини, защото това е свързано с а, страшно бавни, трудоемки, високо специализирани и скъпи процеси. Така че няма как да увеличим съплая мигновенно. Обикновено съплая се увеличава единствено тогава, когато имаме едно константно дълго завишено търсене в по-дълъг период от време, с години, от 5 нагоре. Така че няма как да очакваме по-висок supply, макар и да се очаква по-завишено търсене. Добре. Ние с ETF-ите ги коментирахме преди теб преди малко. Ключовия момент е, че ние обикновено знаем с теб, че физическото търсене идва в Азия, но виждаме, че ETF търсенето идва основно в Щатите. А, Ами, как да го коментирам? В смисъл, ти виждаш графиките и в предишни моменти. Виждаш графиките и в предишни моменти. Виждаш къде е най-голямото търсене в САЩ, в кои години е. Това тук по средата на барчето, което е по средата на графиката, това трябва да е първо COVID. тримесечие 2020. Да, това е COVID кризата, така че нормално е. Най-силният демант, най-електронизираната нация е САЩ, респективно. Нормално е ETF деманда да е най-силен в такива моменти при тях. Сега, какви точно са притесненията на пазарите на американците? Според мен това, което аз знам на момента е, че има отлив на криптопари към злато под формата на ETF. Това е което е съвсем логично при това задържане на цената на криптото вече в един така достатъчно дълъг период от време на едни сходни нива около върха, който видяхме. Той беше 109, след това направи някаква корекция до под 100, отново се върна, дори и надмина, стигна до 120, мисля, че отиде биткоина. Така че то си е в някакъв рейндж около върха. Нормално е към този момент да има някакво оттегляне на пари, но като цяло златото доминира Уолл Стрит в момента. В смисъл, всеки търгува по някакъв начин с злато. Всеки прави нещо с злато. Не само на Уолл Стрит, а и навсякъде на пазарите. Всеки по някакъв начин участва в този пазар. Кой ли не. Нали? Дори бизнеси, които преди това не са. Така че е съвсем нормално. Това е по-важната графика за теб. Търсенето на кюлчета и монети с инвестиционна цел. И тук виждаме съвсем различна картина. Тук виждаме Китай, виждаме Индия, виждаме останалата част от Азия, които и въобще търсенето в Азия доминира напълно, докато търсенето на ETF в САЩ беше доминиращо. Еми, пак стигаме до нивото на технологично развитие. Нали, съвсем нормално е. Съвсем нормално е в страна като САЩ ETF-те да са нали, далеч по-предпочитани, отколкото или поне, окей, ние не можем да кажем далеч по-предпочитани, но ритейла там отдавна е свикнал да купува активи през телефона. Така че е нещо съвсем нормално, докато страни като Индия и Китай, те са по-традиционни, по-консервативни страни и там е нормално да се купува физическите метали. А, Аз ще ти позволя да кажа нещо Няма по-грубо. изненада голяма. Да, не е изненада, със сигурност прав си, но аз ще си позволя да кажа нещо по-грубо. Запада е тотално финансилизиран и забравял какво представляват реалните активи. Ами, Това, не дей така, защото дилърите в САЩ са толкова огромни, че направо да не ти кажат дилърите на физически метали. В смисъл, не си мисли, че като нали, има много покупки на ETF и това значи, че няма покупки на кюлчета и на монети. Американците купуват като откачени кюлчета и монети. Нали, най-големите дилъри в света са в САЩ. Не са в но те продават на изток. Канада.
Така че има и предвид, че там се въртят огромни обеми физически метали, просто невероятни обеми. И американския пазар е в пъти по-голям от всеки един друг на физически метали. Но нека не забравяме, че в това, което ние виждаме тук, Индия и Китай, там до голяма степен са така наречените Bullion Grade Jewelry. Това са бижута, които са елементарни плетки, базови плетки, нещо, което не е сложно за изработка. И тези бижута се използват като инвестиция. В смисъл, вместо да купуват монети и кюлчета, те купуват такива неща. Нали, да не ти кажа, че търсенето, което виждаш в Индия, лилавото е само това. Не, Там, тук става само за барен койн. Виж, World Gold Council са го дефинирали. Барен койн. то се счита за барен койн. Аха. То е регламентирано по различен начин. Не е освободено е там съответните данъци и така нататък. И то се води Bullion Grade Jewelry. Продава се без допълнителни данъци и така нататък. Просто при тях традицията е да си носиш златото върху врата и на ръката, а не нали, да е под формата на кюлче или монета. Така че аз съвсем спокойно мога да те предизвикам да намериш дилър на инвестиционно злато в Индия и да видиш, че не са толкова много. Но пък за сметка на това, нали, бижутерски магазини, които продават Bullion Grade Jewelry, страшно много има. Аз съм Там съгласен. Запада продава златото си на изтока. Това, да. горе-долу това е тенденцията. Основната, основната форма на инвестиция Основната форма на инвестиция е бижута. В Китай по сходен начин. Нали, не е толкова много купуват кюлчета и монети, макар и те да са така по-цивилизовани да го нарека от индийците, но и там бижутата са основна форма на инвестиция. И когато говорим за койнен бар, те си точно койнен бар левел, но бижута. Добре. Това не го знаех като уточнение. Хубаво е да го направиш. Ето ги централните банки, които виждаме в експлозията след като администрацията на Байден блокира руските активи през 2022 година. Експлозия на търсенето назад от страна на централните банки. Ти спомена, че те очакват и отново. Виждаме, че очакват и допълнително покачване. През тази година виждаме, че вървим приблизително така, може би отново с доста високи темпове на покупки за първите 2-3 месеца. Данните са до 30 юни. Тоест имаме Малко още 2-3 по-слабо, месеца. малко по-слабо вървим за момента. Малко Малко по-слабо по-слабо, но виждаш, че то и 2022 е била така, но второто, трето, последната тримесечие, особено трето тримесечие е много активно било в Да, миналото в много години. да. Така че евентуално може да се компенсира с трето или четвърто тримесечие, но доколкото четах отзивите към графиката от World Gold Council, смятат, че е солидно началото. Без да е рекордно, но е солидно. Ами да, според мен съвсем спокойно можем да настигнем и дори да минем 2024 година. Сега ние знаем, че има и едни други опасения. Страни като Полша и други европейски страни също имат сериозни опасения за инвазия на Русия в Европа, така че освен големите традиционни купувачи като Турция заради бясната инфлация, като Китай и Индия, ние имаме и европейски страни, които изпитват съответните притеснения и респективно купуват злато. Тук не става въпрос само за Полша. Унгария, Сърбия. Полша, Унгария, Сърбия, Чехия, това са страни, които купуват. Аз съм сигурен, че дори големите, които имат много големи количества злато, и те ще започнат да купуват в един момент. Зависи колко говорим за Германия, Франция, Италия и Великобритания. И те ще започнат да купуват. Зависи колко сериозен стане, нали, колко се материализира това предвиждане, че в крайна сметка Русия ще се опита да провокира НАТО и то чрез някоя европейска страна. Така че Аз си мисля, че НАТО ще се опита да провокира Русия, а не Русия НАТО, но това е друга тема. никога не е било така. Не мисля, че това нещо ще стане. Аз мисля, Знам, че пък винаги е било така. е,
Да, зависи как го гледаш, да. Зависи от Да. коя точка гледаш, но Влизаме на крайна този сметка разговор. НАТО не е влезло с Редовно. цивилни военни в Русия 2014 година. Русия го направи в Украина, така че общо взето провокациите идват от нашите братя руснаци, както обичаме да ги наричаме. Global Mine Production up 1% base growth across region H1. Ми, Тоест, че търсенето нараства доста по-бързо, но предлагането не нараства само с 1% на годишна база, което не е въобще нещо значимо. нормално, да. Нормално. Както казахме, не става бързо, но общо взето това, което виждаме е, че в момента имаме един стабилен добив, който нито се увеличава, нито пък и спада. Така че не мисля, че тази графика е очудваща за някой. Нямаме тук новина в тази графика. И recycling supply също. Интересното е, че нито минния добив, нито рециклирането отговарят на ръста на цените. И двете не се вдигат рязко, което да е в отговор на цените, което, както си говорихме с теб преди малко, е много важно за това, че реално погледнато ще й отнеме време, за да се вдигне предлагането. Значи, кога се продава злато? Откъде идва това рециклируемо злато най-вече? То идва най-вече от бижутерската индустрия. Основно. Разбира се, рециклира се злато от всякъде, откъдето може да се намери злато, за да бъде рециклирано, от какъвто и да било тип електроника и прочее. Но основното количество на рециклируемо злато идва не от другаде, а от бижутерската индустрия. С две думи, изкупуват се бижута като скраб злато, стари щупени бижута, укрупняват се, те отиват по големите рафинерии, които притопяват това злато, пречистват го до чисто и оттам вече произвеждат кюлчите, монети, било то малки или големи, няма значение. Оттам идва това злато. А кога то се продава, кога хората го продават? Когато счетат, че златото вече е стигнало до някакви много високи нива. В момента няма такъв сентимент. В момента има обратния сентимент. Хората купуват злато. Така че държателите на бижута нямат инициатива да ги продават. Те ги задържат, защото смятат, че цената ще расте още. Освен това, ние не сме в условия на рецесия. Ние сме в условия на инфлационни времена с бум в икономиките, където няма безработица, заплатите растат, инфлацията все още не е нали, натрупана толкова дългогодишно, че да удари доходите на хората. Така че хората нямат инициатива да растат. Тази преработвателна индустрия няма откъде да се храни допълнително, за да се увеличи толкова значително предлагането на бижута, но в крайна сметка аз това, което виждам на графиката при теб е жълтата линия, която всъщност показва някакъв ръст. Не, това мисля, че е цената. LBMA Gold А, това Price. е Това е цената, цената. така ли? Да. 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 Добре, значи в такъв случай, в момента в който видим, че започне тази преработвателна индустрия да увеличава своите обеми и да се получава повече от вторичен пазар, това означава, че ритейла, и то не говорим за ритейл инвеститори, а говорим за ритейл консуматори на бижута, смятат, че цената вече е достигнала достатъчно високи нива, за да могат да ги продадат и то имат нуждата да продават. За да думи, има някакви ареционни процеси, които да казват на хората, че те трябва да унищожат бижутата си, за да имат пари да покрият непосредствени нужди. Знаеш, тази графика е в синхрон с това, което каза преди малко, че в Юго-Источна Азия обикновено търсенето е за бижута, защото виж, рециклирането се води от най-големия стълб, е тъмно-синьото, което е именно в Юго-Источна Азия. Това е в синхрон с това, което каза преди малко за търсенето на бижута там. Ами да, така е, така функционира. В момента ние не се занимаваме с покупка на стари бижута и преработването им, но аз го следя и този пазар как се движи, защото той е по някакъв начин корелиран с нашия. Има някаква логическа връзка и може да кажем много неща за нашия пазар. Не се купуват страшно големи обеми стари бижута от хора, които нямат нищо общо с инвестициите, от обикновени клиенти. Нали?
релативно малки са обемите на фона на това, което се продава като инвестиционно злато. Добре, надявам се да ни държиш в течение с тенденциите и на този пазар, когато има нещо интересно да го споделиш. Да, като има нещо интересно, ще го споделя, разбира се. Важно е сега да видим, да отговорим на въпроса надценено ли е злато. Ние видяхме преди малко, че то се държи близо в диапазон до най-високите си стойности. Оформила е една зона на съпротива, която не успява да пробие към момента. Но виждаме съотношението на злато спрямо мед, злато спрямо сребро, спрямо петрол и спрямо дървен материал. И изглежда, че златото спрямо някои суровини е по-скоро, да не казвам напълно надценено, но така на завишени нива. Това са тези съотношения, особено спрямо дървения материал. Но тук има един фактор, който според мен трябва да си има предвид, който някой плесне с сърце и каже: аха, виждаш ли, златото е надценено, няма да го купувам сега. Златото обикновено издърпва останалите суровини. Много често в минали пазари на суровини, т.е. супер цикъл на суровините, дългосрочни бичи пазари, златото тръгва първо и останалите суровини следват след него, както си говорихме с теб за среброто миналия път. Аз не съм много съгласен с теб. Точно обратното е преди финансовата криза. Първо дърпат суровините и след това дърпа златото. 2004 година, 2005 първо са суровинните ръстове и след това е златото. Реално погледнато, най-вече се усеща по суровините. Те са първия сигнал за наличие на очакваема инфлация. Реално то не се очаква инфлация, то се очаква криза, при която криза ще бъдат напечатани пари, които пари ще доведат до инфлация. Така че суровините дават първия си ръст. Това е лесно проверимо. Още 2004 година скача абсолютно всичко. От мед, олово, желязо, дървесина, абсолютно всичко скача. Златото закъснява и прави първото си движение вече една година по-късно, 2005 година. И оттам тръгва нагоре 6-та, 7-та, 8-та, кризата финансовата и така нататък. Така че имаме суровинните ръстове първо винаги и след това имаме останалите. Аз мисля, че през 70-те е обратното. Златото тръгва първо и тогава и след това тръгват суровините. Но ако искаш, ето е графиката GSCI, е Goldman Sachs Commodity Index. Жълтото е златото. Ти за кой период точно говориш? Кой визираш? Реално погледнато, това е малко до период, който вземеш. Нали? Така, всеки може да го настрои според неговата си теза, според периода, който вземе. Другото какво ти е? Суровинни, общия суровинен индекс ли? Goldman Sachs Commodity Index е кафеникавото, а жълтото е златото. Жълтото е златото. Ако искаш, мога да ги групирам, мога и да ги разделя, както е по-удобно. Може да ги направим така да се виждат, но според мен зависи къде го гледаме. Ако го гледаме от началото на бичия пазар на златото, 99-2000 година, златото изпреварва. Но ако ти го хванеш някъде по-късно, можеш да го хванеш и... 2000-та година я считаш за 2000-та година считаш за началото на бичия пазар. 99-та година златото удари дъно, когато Financial Times казва, че златото е мъртво. Помниш ли тази корица прословута? Това го помня, да. Това го помня. Тогава свършва реално ефекта от Клинтоновия бум и тогава излизаме от Клинтоновия бум. Така че, но 2000-та година де-факто нищо особено не се случва дотком балона с златото. При дотком балона златото не реагира, така че не би трябвало тогава да считаме за началото на бичия пазар. За мен началото на бичия пазар при златото е точно първото това по-голямо покачване, което е 2004-2005, но то на тая графика по този начин постановено няма как да се види. Тук трябва да видим една ясна 30 годишна графика, за да можем да видим циклите. Добре, няма да го ровиме това. Ще го оставим за следващия път, ако искаш, или когато стане по-интересно, но все пак
ако искаш да коментираме това, което гледаме тук като съотношение спрямо суровините, или да минем като съотношенията спрямо останалите активи. Ами, дай спрямо останалите да видим. Тези ги видяхме. Златото изглежда много ефтино спрямо акциите, според мен, от това, което виждаме тук. Дългосрочна графика от 68 година започва. Виждаме, Добре, че трябва да ми кажеш, това са акциите горе ли? горе вляво, да, Gold versus И Stocks. мен ми влиза един банер и не мога да видя точно какво е акции, пък дясната горна графика, горен десен Gold ъгъл. versus house prices, US house prices. Окей, чакай да мога да погледна и тази. Долната Добре. е Gold versus Bonds, долно ляво, и после е Gold versus Cash. Тоест 3-месечна облигация на САЩ са използвали като бенчмарк за кеш. Добре, значи де-факто това, което виждаме е, че златото спрямо всичко е надценено, но единствено спрямо акциите е подценено. Спрямо облигациите е около средната си стойност, т.е. нито е подценено, нито е надценено. Да, Спрямо жилищата също е, може би, малко над средната си стойност. Спрямо кеша. пак тенденциите са невероятни, както виждаме по графиките. И при кеша, и при бондовете, и при реал естейта, докато при акциите нещата не седят по този начин. Там изглежда много подценено, направо изглежда, че сме в рейндж и няма движение спрямо акциите. Така че тук въпросът е дали цялата тази инфлация в момента не продължава да се излива в финансовите пазари. Аз Mm-hmm. така ги виждам. Ако златото изглежда като надценено спрямо суровини, спрямо бондове, спрямо кеш и спрямо имоти, но изглежда подценено спрямо акции, общия деноминатор, който чупи логиката, са акциите. Не е, не е златото, така че това е логичният извод. А и там са най-лесните пари за придвижване, които много лесно могат да влязат или да излязат от този пазар. Ами, да, от тази гледна точка е така, но това, което обсъждахме с теб при подкаста, Облигации, банките са длъжни да ги държат. То е по регулация. Облигациите ти не можеш да ги продадеш всичките и да избягаш в даден момент, защото няма да имаш ликвидност. А и няма да отговаряш на банковите регулации. Кеша ти трябва абсолютно задължително, за да имаш ликвидност. Жилищата не можеш да ги продадеш от днес за утре. Тоест, най-голямата динамика, която може да се случи, тук при всички играчи, е при акциите, според мен. и то в днешно време с тези ETF-и движенията могат да бъдат много лесни между real estate и между суровини, и между злато, и между акции. Не мисля, че е затруднено по някакъв начин движението. Единствено при бондовете е малко по-трудно, но при всички останали движението на пари е много лесно. Но не е това причината. Според мен ръстовете, колосалните ръстове на акциите в момента са непрекъснато увеличаващия се байбек, който и фактически изкара от последния стабилен спад на акциите, изкара пазарите. Помниш какво беше до 2019, ако имаше такъв срив? В момента никой не обръща внимание на тези сривове. Всеки гледа само да си купи ефтини акции. И оттам насетне обявяват се едни невероятни байбекс, които дори не изискваха и някаква ликвидност специална да бъде предоставена на финансовите пазари. И какво ще видим тази година? 1 трилион байбекс. Е това, което очакваме да видим през 2025 година. Така че а, за мен това си представлява един така дълбок системен проблем, поради простата причина, че тези компании не се движат толкова добре като финансови резултати въобще, колкото акциите им поскъпват. Което е единствено в плюс за златото, и за мен е важен фактора, че златото де-факто е подценено точно спрямо акциите, защото знаем, че когато акциите напреднат твърде много, в един момент пазарите се усещат, че златото е подценено и започват да си купуват и започва да си купува и злато, за да може то да настигне S&P и NASDAQ. Аз съм съгласен напълно с теб и тук по тези графики аз смея да твърдя, че златото е надценено само спрямо кеша, измерено с 3-месечните американски облигации, които тип T-bills. В останалите случаи не може да говорим за някакво значимо надценяване,
дори когато става въпрос за акциите, говорим за брутално подценяване. Тоест, не можем да кажем, че златото е надценено спрямо всички останали активи, които имаме на пазарите. И последната графика, която сме подготвили да обсъдим са настроенията. В червено на лявата графика са настроенията измерени чрез брокери и финансови анализатори. В дясната графика са спекулативните позиции, нетните дълги позиции на non-commercial, нетърговските фьючерси, трейдери на търговски фьючерси, като процент от опционния интерес. В ляво виждаме на графиката, според мен, настроенията са приповдигнати, което показва определена спекулативна треска и според мен това съвпада с увеличаването на търсенето на ETF-ите, което видяхме преди малко. В другия момент обаче виждаме, че нетните позиции от отворения интерес не са на занижени нива, но не са на супер завишени. Тоест, спекулацията става на фьючерсния пазар, тя не става на ритейл ETF пазара. Този non-commercial, който виждаме над ясната позиция, то е Net Long Position of Non-Commercial Futures, това са спекулантите на фьючерсния пазар. Те не се занимават с ETF, те се занимават изключително с фьючерси, като това де-факто това, което виждаме в момента е, че първо нали, тези позиции са спаднали значително спекулативните и сега в последния момент се дигат отново. Виждаш, че от 1,38-9% се спаднали почти двойно до към 20%. Да, да. И сега в момента отново вече правят от 20 към 28 някъде отиват нагоре спекулативните позиции, което обикновено винаги ако са нетните лонгове на спекулативните играчи на фьючерсния пазар растат, нормално е златото да доведе до някакъв ръст, но иначе за сентимента си прав, нали, че там има едно покачване така доста сериозно в последните години към. Той е сентимент положителен, който виждаме това от коя година? От 23-та насам. Покачването ли? Да, от около 23-та Да. някак. 23-та имаше едно така голямо отчаяние от златото. 23-та и при нас беше доста слаба година. Единствената слаба година, реално погледнато, от когато аз съм стартирал бизнеса 2019 е 23-та година. 23-та имаше така много, много слаби моменти и цялата година беше слаба. И с някои изключения там, като фалита на Credit Suisse, който беше 23-та и още една-две микропаники за по една-две седмици. Хората бяха изгубили интерес и оттам нататък вече 24-та, 25-та константен ръст и съответно много турбуленция на пазарите поради ред причини, които вече изброихме и сентимента само расте нагоре. Така че в момента графиката, това, което ми показва, в никакъв случай не е връх на сентимента. Напротив, нали, сентимента си е много стабилен на около нивата над 50%, на около между 60 до 75% в този рейндж. Така че сентиментът е страхотен. Спекулативните позиции могат да говорят обикновено за покачване. Моето мнение е, че сентиментът е завишен и между другото аз споменах ETF-ите, защото ритейла спекулира с ETF-ите. Ритейла не ползва фьючерси за спекулации. Ритейла спекулира с Да, аз ETF-ите. говоря за втората графика, че втората графика Net Long Position on Non-Commercial Future Traders, това са изключително професионалисти, които се занимават с Точно така. трейдване на фьючерсния пазар. Тук не говорим за ритейл потребители. Да, аз затова имам преди, че споменах ETF-ите по-рано, ти правилно ме поправи, защото ETF-а не е за спекулация на големите играчи. ETF-а спекулират, ритейла спекулира с ETF-ите. Да. И аз за това, може би не се изразих правилно, но затова казах, че графиката съвпада до някъде, защото имаме така завишен сентимент, който може би съвпада с ритейла, с покупките на ETF от страна на ритейла, но големите спекуланти все още не са в някаква спекулативна треска, да го кажем. Така. Ами, те са били де-факто погледнато в тази година и сентимента е спаднал. Да. Мисля, че така доста хора имаше порязани при лонговете, защото имаше много лонгове, които бяха отворени на
като избухна Иран, но като спря, нали, ескалацията на конфликта и златото паднат и бяха доста порязани, така че възможно е в момента там да има някакво затишие на пазара, което се връща към дадения момент. Но общо взето в момента върху златото, ако трябва да обобщим, играят много противоречиви фактори и то е за това, че Уолл Стрит е разделен на две части. Половината от Уолл Стрит смята, че митата на Тръмп са нещо хубаво, половината от Уолл Стрит смята, че митата на Тръмп са нещо лошо. И тези два фактора много се блъскат и се блъскат в цената на златото непрекъснато. Поради простата причина, че нали, има половината Уолл Стрит, която смята, че а, нещата вървят на добре, вдига всичко проциклично. Нали, ти видя как с скока на акциите ние имаме скоки на процикличните метали, като сребро, платина, палади. Нали, това са индустриални метали, които скочиха едновременно. Какво си говорихме с теб на последния подкаст? Аз това, което казах, беше тогава, че не вярвам в среброто като а, метал, който може да ти помогне при кризи. Нали, като safe haven. Не съм за safe haven, но ако смяташ, че индустрията, която го ползва, може да даде ръст, респективно, примерно, автомобилна индустрия или нали, електроника или каквото и да било, бижутерска, то окей, купувай сребро. И ние сега видяхме среброто, действително и платината и паладия скочиха едновременно, които са индустриални метали, докато златото е в рейндж, то не прави нищо особено в момента. Така че ето ги, нали, тук виждаме ясно как противоречиви фактори. Просто много голям процент от играчите на пазара в момента са за процикъла и много са антицикъла. Моето лично мнение, в което ти, доколкото говорихме, не споделяш, е, че първоначалният ефект от митата е такъв. Има един кик, нали, който дига сентимента. Казваме си, аз взеха да влизат някакви пари в бюджета, нали, от мита и прочее. Америка никога не е събирала толкова мита и така нататък, което води до един подем процикличен. Но това е за мен първоначалният ефект. Ако митата останат толкова високи, ефектът далеч няма да е толкова добър от митата дългосрочния ефект, особено за Америка, което означава негативни данни за точно техните пазари, техните индустрии, а не за чуждестранните. Така че нека видим кой е крив и кой е прав. Но от гледна точка на металите, конкретно, виждаме как среброто не покри този път златото, а покри платината и паладия. Сребро, платина и паладия направиха своите ръстове едновременно, докато златото остана в един стабилен рейндж. Ами, който иска да повече за среброто, може да изгледа нашия спор, който беше публичен и предизвика доста сериозни коментари, след да твърдя. Затова, който иска, може да го изгледа. А който иска да си купи злато, сребро, платина или палади, може да използва промоционален код KRUM1 и да ти се обади по телефона и да попита каква отстъпка ще му дадеш и какво ще му препоръчаш да, се купи, да си купи. Аз Добре. предполагам какво ще му препоръчаш, но все пак да видя всеки клиент, че има индивидуално решение. Аз ти благодаря много за участието. Пак стана интересен разговор. Разбира се, ние обещаваме, че съвсем скоро ще направим и следващ разговор. Разбира се, ако има някаква гореща новина, ще се включим извънредно, ще гледам веднага да реагираме, да пуснем нещо с някаква ключова новина, ако има важна, ако не. Може би би било интересно да направим един подкаст, който да е така не толкова, може би, финансово насочен, толкова графики и толкова неща, ами може да направим един подкаст, който да е така за самите кюлчета, за самите монети. Има много интересни неща, които могат да се покажат и да се видят и хората да разберат много логики, които са им си губили преди това. Имаме следващата тема, следователно. Когато кажеш ти, че ти е удобно, казваме на аудиторията, следващата тема ще бъде свързана с покупката на физически кюлчета и монети. Ти ще дадеш твоите най-качествени насоки, които могат клиентите да вземат предвид, когато ти звънат по телефона, за да си купят нещо. Искаш ли Супер, да? супер, идеално. Може да го направим. Следващия месец директно го правим. Окей, разбрахме се. Всички знаят какво ще правим следващия месец. Казваме, че всичко, което си говорим тук, има само информационни и обучителни цели. Не е съвет за пораждане, каквито и да било финансови активи, пък и не финансови. Винаги правете свой собствен анализ и така нататък.
И благодаря ти отново за участието и до нови Аз срещи. ти благодаря много. Лека вечер на всички и успех с най-добрия подкаст.